Добро утро, уважаеми зрители! Днес ще бъде слънчево в почти цялата страна, горещо с максимални температури между 31 и 36 градуса. Ще духа слаб в източната половина на страната, умерен вятър от северо-исток. По-малко ветровито ще е днес на морския бряг, вече с умерен северо-източен вятър. Ще отслабне и вълнението на морето и ще бъде около 3 бала. А температурата на морската вода е 24-25 градуса. Максималните температури на въздуха по крайбрежието ще бъдат от 27 до 30 градуса. В планините ще духа доумерен вятър с посока от изток-северо-изток по най-високите върхове от юг-юго-изток. Ще преобладава слънчево време, а температурите ще се повишат чувствително и максималните в курортите ще са от 20 до 26 градуса, в Банско над 30 градуса. Затопляне се очаква утре и на Балканите. Ще преобладава слънчево време и само на отделни места в северозападните и в планинските райони от полуострова ще превали и прегрми. До края на седмицата температурите у нас ще останат без съществена промяна. Ще бъде предимно слънчево с малко вероятност за следобедни превалявания, главно в планинските райони. Такава е прогнозата за времето. Останете с предаването.